ще го кажа на децата, а църквата ще се сеща какво Господ казва. Някой от вас ходи ли на училище? Всички? Или вие сте мънички? Ти ходиш ли на училище? Не виждам да сте много щастливи, че е почнала учебната година, но все пак ви казвам на добър час през новата учебна година. Ами, с какви дрехи отидохте на 16 септември? Така, добре, хубаво. Ти? С други дрехи. Ти, моето момиче? С официални. С официални. А ти, юначе? С други. С други. Добре. А в кой сте клас? Трети. Трети ти? Втори. Трети, втори? Пети. Огромно постижение. Детска градина. Ти? Втори. Втори клас. Така. Сега се сещам какъв бях и аз във втори клас. Аз съм сега дядо, обаче съм бил и аз във втори клас. И като бях във втори клас и се сещам как открихме учебната година. Нашата учителка ни чакаше, ние всички носихме букети и влязохме в класната стая. Виждали ли сте момче в рокля с сандал и с зимна обувка? Не сте. Ама така да дойде на училище, не сте ли го виждали? А какво бихте казали, ако видите такова момче в рокля и го познавате по име, защото е от вашия клас, и с сандал, и с зимна обувка? Какво ще си помислите? Ти какво ще си помислиш? Ами, защо се облекал така? Защо се облекал така? Първият въпрос. Ти иначе какво би си помислил? Не знам. Не знам. Нормално ли е това? Не. Не е нормално. А ти, моето момиче? Чудак. Да. Така във втори клас, когато бях преди почти 50 години, в нашия клас имаше един ученик, който дойде с рокля на 15 септември, с един скъсан сандал и с една полураздрана зимна обувка. Казваше се Иван Начев. Те бяха 9 деца. Баща му беше каруцар, майка му беше току-що починала. Иван беше най-бедното дете от нас. Никой не искаше да играе с него. Никой не си даваше закуската. Ние обикновено ядяхме гевречета и кифли, като ти се ядека, дай малко да си отчупя. И ти дават. Но Иван никога не искаше. Беше мръсен, беше слаб ученик и често пъти плачеше. И ние не играехме с него. И ние всички с майките си отивахме, с бабите си, някои татковци можеха да дойдат, те повечето бяха на работа, но тогава нашия клас не се зарадва за това, че се виждаме. Иван дойде и просто развали всичко. Ние не бяхме виждали толкова бедно дете. В първи клас той имаше понякога нормално облекло, а се оказа, че износвал това, което може да намери. И в първия учебен ден най-голямата му сестра не можела да намери нито стари панталонки, нито някакви скъсани други дрехи и му дала една рокличка на по-малката му сестра и понеже бил босичък, обула го с сандал и с един зимен чепик, какъвто намерила. Иван дойде потънал от срам. Отначало му се присмяхме, но учителката ни се скара и ние наведохме глави. И тя тогава ни разказа, че Иван е сирак, че няма майка, че баща му не може да се грижи за него. И знаете ли, аз искам сега вас да ви питам, ако Иван е ученик от вашия клас, ти какво ще направиш? Ще му дам от закуската си, ще бъдем приятели, верни. Благодаря. Ти, моето момиче? Същото. Също. А ти? Също. Също, да. А ти какво ще направиш? Ще му помогна. Ще му помогна. Знаете ли? Да? Също бих му подарил някои дрехи. Благодаря. Знаете, че и ние така постъпихме. Понеже никой не искаше да стои с него, и аз го повиках. Също бях тогава сам на чин, бях мъничко момченце
И стоях на първия чин и му казах: ела, Иванчо, ще ти дам моливчета да си рисуваш, и му дадох половината си блокче и боичките си. Едно друго момиченце дойде и му каза: аз искам да сядам до теб от днес нататък и ще ти давам половината си закуска. Друго детенце дойде и му подари гланцовото си блокче. И накрая Иван събра един куп подаръци и се разплака, защото никога не беше виждал някой да го обича, някой да му казва колко е скъп за него. От този ден нататък Иван стана много добър ученик. Беше беден, но ние всички си събирахме тайничко от закуските и давахме на един наш ръководител, един Петър, той беше по-висок от всички ни, и той събираше тези жълти стотинки. И когато дойде Нова година, ние отидохме всички и му купихме подарък. Купихме му камионче. Дървено камионче, и наслагахме вътре играчки, които му бяхме направили. Знаете ли какво е казал Господ Исус? По-блаженно е да вземаш ли? Да даваш. Кажи го високо. Да даваш. Отколкото да взимаш. Аз си спомних, като ви гледах лечецата, тези думи на Исус, как и ние сме ги преживяли някога. Дано Господ да ви запази по-дълго, деца, и дано църквата да помни, че всички сме били деца и че такива да станем. Амин. Благодаря ви, деца. Честита събота на всички от църква Добрич. Аз си замълчах, когато бяха поздравите. Брат Бони ви поздравява с Малахия 3.16. Тогава праведните разговаряха помежду си и Господ слушаше и се написа една възпоменателна книга за тях. Другият пастор, който беше преди него, в четвъртък имах среща и дълъг разговор. Брат Емил Гроздев също поздравява цялата църква. Направи ми впечатление, преди да почна проповедта, факта, че в църквите, където пребивавам за съботното поклонение, намалява поздравите с стих. Искам да ви кажа, че поздравите, които са с стих, са Божието благословение за църквата. За изминалата седмица той сякаш казва: благодаря ви за това, което сте направили, или еди какво си не ви достига още, а за следващата е едно насърчение как да насочим живота си и християнския си опит в точно тази насока. Сега, ако обичате, знаете, когато съм тук, какво ви моля най-напред? Да си отворите Библиите. Благодаря. Благодаря. Моля всички, които си носят Библиите, случайно или не, нека да ги извадят и да ги отворят на Евангелието от Йоан, глава 6. В този час за поклонение бих желал да споделя с вас една тема, която се нарича "Дай ни днес ежедневния хляб" и прости дълговете ни, както и ние прощаваме на своите длъжници. И не въвеждай ни в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата. Амин. В 6 глава на Йоан, вие знаете, че са записани, в цялото Евангелие на Йоан има изключителни дълбини на пророческото прозрение. Не, че те отсъстват в синоптичните Евангелия, но в Йоан имаме едно такова конструиране на библейския разказ и повествование, което ни дава ориентири във времето, и ние разбираме, че цялото служение на Христос е концентрирано около Пасхата. В Евангелието на Йоан има една загатната и 3 акцентирани пасхи, празници, най-святи за Израел, в които Исус се приближаваше при народа и извършваше своего рода свещенодействие, което има дълбок смисъл за приготовлението на този народ за Великата Пасха, която предстои. Днес искам да споделим заедно Словото, глава 6 на Йоан, като започнем от чудото с нахранването на 5000.
а с жените и децата те са сигурно 10 000. Така твърди Елена Вайт в Духа на пророчеството, книгата Животът на Исус. Какво означава тези 5 хляба? Какъв е техният библейски смисъл? Не символика, а дълбокия смисъл като поука за църквата. Всички сме чели книгата Живота на Исус, поне тези, които сме от няколко години в църквата, но аз се препоръчвам горещо да бъде настолна книга на всички, които искат да се приближат при Бога. И на тези, които си мислят, че са близо до Него, също да я четат. Да не минава седмица, поне да прочетат една глава от тази книга, защото тя е петото Евангелие на Библията. Йоан, 6 глава, ще прочетем 32 и 34 стих. Преди това, извинете, една скоба, отворете си на Йоан 6 глава, 59 стих, за да разберем къде изрича Исус обясненията на тези 5 хляба. В каква обстановка, по какъв повод. Какво четем в 59 стих? Това рече Исус в синагогата, като получаваше в Капернаум. Втората по дължина проповед на Исус е тази. Проповедта на планината той я повтаря, в Евангелието от Лука е дадена в проповедта на полето, а тази, тя е идентична. Той повтаря нещата, които е казал на планинската проповед, но в тази втора по дължина проповед Исус просто обяснява какво означават тези 5 хляба, с които той току-що е нахранил толкова хиляди души и нещо повече. Той е извършил едно ритуално очищение, защото аз и друг път мисля, че съм го споделял с църква Добрич. Исус дава по един къшей, който е горе-долу колкото шепата брашно, което е минималната жертва, за справка Левит 5 глава, минималната жертва за очищение на най-бедните, а той имаше работа с точно такива хора. От тук тръгваме, за да търсим обяснението на тези 5 хляба. Исус никога не извършва чудо без след това да го обясни. Защо го е направил? Нека сега да се концентрираме най-напред, след като видяхме сцената, контекста, повода и мястото, в което той ще изрече тази втора по дължина проповед и мисля, че изключителна по дълбочина и равна на тази на проповедта на планината. Нека да вникнем в смисъла на тези 5 хляба, като знаем, че разсъждаваме на темата хляб наш насъщен или дай ни днес ежедневния хляб. 32 до 34 стих. На това Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляб от небето, а Отец ми ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е хлябът, който слиза от небето и дава живот на света. Те прочие му рекоха: Господи, давай ни винаги тоя хляб. Когато имате литературознанието го нарича дискурси, диалози между Исус и неговите слушатели. Аз като читател на Библията и като неин скромен изследовател имам чувството, че става въпрос за диалог между глухи хора, които изобщо не чуват той какво говори, а си имат нещо свое собствено на ум. Ако може детските учителки да дадат на децата по едно листче и да им дадат на листчето една картинка на облаче, на кръст и на гълъбче, и под тези неща те да слагат по една чертичка, когато кажа Бог Отец, да слагат една чертичка под облачето, Бог Син или Господ Исус под кръстчето и Святия Дух под гълъбчето. Да видим колко пъти, защото аз не мога да следя докато говоря, а те ще ми помогнат, колко пъти ще кажа името на Троицата. Ако обичате, дайте го на децата, за да следят какво се говори. Извинявайте, че пропуснах това в началото. Първият хляб. Какво е първият хляб в случая? Защото Исус
Вижте, Исус ще каже 5 пъти, претенцията ще изрече: аз съм хлябът на живота, тук в Йоан 6 глава. И то ще ги изрече в синагогата в Капернаум, малко след като е нахранил 5000 с тези 5 хляба. И аз мисля, че е добре да се запитаме какъв е техният смисъл. И ето първият хляб. Какво означава първият хляб в ръцете на Господ Исус, с който Той храни своя народ? Този първи хляб е дарът на живота. Не говоря за вечния живот. Дарът на живота, този, който сега имаме. Ще кажат някой от вас: брат, иди ми по някой път да цитирам Вапцаров. Живот ли бе да го опишеш? Разровиш ли го, ще мирише и ще вони като бунище. Но ние не сме изпаднали в такъв натурализъм. Надявам се. Или в такова цинично откровение. Аз се надявам, че ние смирено ще приемем подаръка на живота като нещо изключително ценно. В една проповед Дуайт Нелсън каза, че за да се роди всеки човек е нужно такова съотношение и съвкупности на благоприятни дадености, за да се зароди този живот, за да има една оплодена яйцеклетка и тя да стане човек. 1 към 5 милиарда. Следователно, за всеки от нас, за да се роди, Бог е отказал на 4 милиарда 999 милиона 999 хиляди и 999 случая, за да се родиш ти и аз. Малък подарък ли е този живот? На някой от вас им се струва, че няма смисъл да живеят. На други им се струва, че не е честно те да живеят така, докато други съществуват далеч по-добре или битуват далеч по-добре. Но животът се живее, защото е подарен от Бога. И защото Той е благоволил чрез този живот да извърши нещо, което твоята и моята логика не могат да обозрат. И нямат капацитета да схванат. Той иска просто да го приемеш, да му се радваш и наистина да оценяваш какво благословение е това, че ти си жив. Аз имах в Тревненската църква едно циганско семейство с 4 дечица. Те ми бяха единствения детски клас. След дълги молитви за това да имаме деца в църквата. Дойдоха и в първия час, който имахме от тези хубави жълти библии, първият урок, родителите, които са водили тези библейски уроци, знаят, нарисуване Адам, Ева и красиви животни и красивата райска картина. И аз попитах тези 3 братчета и една сестричка: кажете ми, деца, защо Адам е щастлив? Най-малкото каза: защото си има папагал. Кой може да си има папагал? Вие имате ли папагали? Такъв хубав голям папагал. Другото каза: ами защото има слънчице и защото има водичка и защото обичат животните. Прекрасен отговор. Обаче най-голямото то беше Ангелчо, пишеше и стихове и каза: Чичо Свилене, те са щастливи, защото са живи. Защото са живи. Адам и Ева са щастливи, защото са живи. Както казва псалмиста: от устата на младенци приготвил си хвала. И аз виждам, че децата са действителният модел, който църквата трябва да се моли, не да се вдетинява, както ние обичаме да правим, а трябва да се моли да постигне това простодушие и простосърдечие на детската вяра. И тъй, това дете разбра защо Адам е щастлив, защото Адам е станал жива душа. В животът, който ни е подарен от Исус, защото Той се е заповядал, Той е заповядал ти и аз да се родим. Има такава логика, която ние не сме в състояние, както споменах, да възприемем. Спомнете си 139-я псалом, 16 стих. Всичките ми дни бяха записани в Твоята книга, преди още да съществуваше и един от тях. В моя университет имам един колега, който се отличава с
доста циничен начин на изразяване на хумористичното си или саркастично отношение. Но един път, както искаше да му поздрави с подобен поздрав, аз просто му извадих Библията, които си нося в раницата, подарих му и му казах: Стефане, Бог много те обича. Искаш ли да разбереш колко е хубаво да престанеш да говориш така? Той отново изпадна в някакъв такъв циничен унес. Но аз му отворих 139-я псалом и му посочих този стих и казах: погледни за теб и мен какво пише тук. Знаете ли, че от тогава насетне този мой колега, като ме види: здрасти, всичките ми дни бяха написани, ама вика, всичките ми дни бяха написани в твоята книга, преди още да съществуваше един от тях. Голяма работа е, Господ, да знаеш, ей. Толкова може човек. Това е стихът, който е научил. Не го знам дали я чете Библията, но това плени съзнанието му. И сега вместо да ми прави едни такива цинични подмятания, той ме поздравява с този стих. Ако това е малко, аз се питам какво е голямото тогава. И тъй животът, Бог е създал живота, за да го обсипва с любовта си. Тези от вас, които са инвалиди, тези от вас, които живеят в страшна мизерия, тези, които по някакъв начин споделят съдбата на малката Ева, ще се питат: с какво съм благословен? Ще ви кажа по памет обръщането на Ели Визел. Ели Визел е еврейски писател, който е преживял 4 години в Дахау. Извинете, 3 години. Почти 3 години. Какво ви говори името Дахау? Концлагер. Благодаря. Ели Визел вижда как обесват едно мършаво 7-годишно еврейче, защото посегнало да вземе залъче хляб. И го обесват пред очите на всички, за надание, че не може да се нарушава на еди какъв си фюрер там. Шарфюрер ли, не ги разбирам. Пази Боже от такива фюрери. Нарушил заповедта. И Ели Визел пише, че дебелината на въжето била по-голяма, отколкото вратленцето на детето. И то се гърчило 2 денонощия. След което той казва: аз не исках да чуя нищо за Бога. Ненавиждах този Бог, който позволява на едно детенце да се гаврят с него по такъв начин. 35 години след като излиза от концлагера, Ели Визел излиза от кръщелния басейн и казва: благодаря ти, татко, че си толкова търпелив, че толкова ме обичаш, че си плакал, когато обесваха това дете, а аз хулех името ти, без да разбирам, че ти си животът, че ти подаряваш и че ти благославяш. Помислете си за този човек, наранен уж от Божията несправедливост, и го сравнете с вашия живот. И Бог ще дойде при вас и ще ви каже защо е това страдание. То няма обяснение. Нито може да намерите разумна причина, поради която то съпътства живота ви. Но благодарете на Исус за това, че сте се родили. Слушах веднъж една проповед на мисионско събрание и говорителят ни каза, че така както разбира Бога Творец, Той непрекъснато твори Вселената. Непрекъснато се раждат нови галактики и купове от галактики, мъглявини и онези безкрайни пространства, изпълнени с живот и с таинството на Божието творение. И той каза: братя, аз не разбирам Бога, но това, което усещам с цялото си същество и което Библията милостиво ни разкрива, е, че Бог непрекъснато твори, за да излива любовта си върху творенията си. И затова аз вече не се питам защо съм роден. Не си задавам въпроса на Смирненски. Аз благодаря, че съм роден. И не питам защо. Защото има по-велик смисъл от това, че живея, отколкото да си задавам въпроса: какъв е този мой живот?
Бог ти дарява този живот, за да те срещне през времето на този живот, за да се запознаеш с твоя Творец. И земният ни път, за едни кратък, за други дълъг, земният ни път е пътуването към Исус. Всеки от вас ще има такава среща. Никой няма да я избегне. В живота на всеки християнин, на вярващ или невярващ, има ден, в който Освалд Чембърс казва: Бог ще те притисне в ъгъла, ще повдигне брадичката ти и ще те попита: познаваш ли ме кой съм? Нашия народ му казва на това видов ден. Чували ли сте го? Видов ден. Бог ще те погледне в лицето и ще те каже: познаваш ли ме? Никой няма да си отиде от този свят без да има среща с Бога, без своя Фануил. Фануил, мястото, в което Яков срещна Божия син. И тъй, ти ще познаеш в този живот кой ти е направил този подарък. Да си жив, да бъдеш един от многото и рядко почетени същества, да говориш, да дишаш и да носиш Христовото име. Втория хляб е в Йоан 6 глава 35 стих. Той им казва: защото Божият хляб е хлябът, който слиза от небето и дава живот на света. Те прочие му рекоха: Господи, давай ни винаги този хляб. Аз ви казах, това е разговор между глухи хора. Едните си мечтаят да се събуждат винаги с един самун под възглавницата. Това е икономическа утопия. Винаги да ти е осигурено нещо, което ти не си работил за него. Да, Господ може и това да направи. И го правеше 40 години за израелтяните. Но Той не иска животът ни да бъде без труд и без благодарност за този хляб. 35 стих. Исус им рече: аз съм хлябът на живота, който дойде при мене, никак няма да огладнее, и който вярва в мене, никак няма да ожеднее. Ако първия хляб е раждането ни за физическия живот, а това раждане е планирано от Бога, за да има Той среща с тебе в дните на този живот, земният ти път, то при втория хляб, който е слязал от небето и който никой няма да бъде лишен от него, това е поканата на вярата. Втория хляб е раждането ти във вярата. Помните ли си кръщелните свидетелства, какво пише на тях? Тези от вас, които отдавна сте в църквата. Помните ли стиха, с който църквата ви е приела? Помните ли датата? В моята малка църква ние си празнуваме точно тези рождени дни, не биологичните. Празнуваме си рождените дни на кръщението. И празникът е много по-радушен, по-семпо и по-духовен, ще ви кажа. Отколкото за другото също сме благодарни, разбира се. Вторият хляб, както казах, е раждането ни за вярата. Как съм се родил за вярата? Робърт Уегли ме попита: кой те привлече при Христа? Аз му казах: приличам на хляб, който го месиха много хора и накрая Лари Миликън ме хвърли в пеща и излязох хляб. Излязох адвентист. Не мога да знам кой е оказал първото влияние. Спомням си като юноша, че стария пастор Андрей Георгиев водеше богослужение в една малка групичка в едно габровско селце, където живееха баба и дядо. Аз, въпреки че бях любознателен младеж и убеден атеист-комсомолец, го слушах с зяпнали уста, защото този човек говореше нещо много по-различно, отколкото Ленин, Хегел и всички други мои кумири на мъдростта можеха да ми дадат. И тъй, Бог се явява в живота, който ти е подарил, за да ти каже, че много те обича и че иска да бъдете едно с Него. Ти се запознаваш с твоя дарител и с твоя Господ, но тогава си задаваш въпроса, и аз съм си записал тук: Господи, а има ли нещо повече от това да живея така, както живея досега?
Исус обикновено на всеки от вас, по различен начин, с различни думи и с обстоятелства е отговорил. Също с въпрос. Между другото, Господ много рядко дава директни отговори. Той винаги пита. Йов, когато го питаше, правили ли сте си труда да преброите въпросите, с които Господ му отговаря? Бог му задава 84 въпроса вместо отговор. Къде беше ти? Знаеш ли еди какво си? Направи ли ти това? Когато Моисей идва с въпросите си, той му задава един видимо излишен въпрос. Моисей, какво е това в ръката ти? Сякаш не го вижда. Какво е това в ръката? Жезъл, Господи. Така ли, сигурен ли си? Я го хвърли да видим. И се оказва, че в нашите жезли, човешките опори, с които вървим в живота, е пълно с змии. И Бог трябва да ги очисти и да ни ги върне. Защото ние не виждаме тъй, както Исус вижда. Втората среща в живота ни е срещата на вярата и това е втория хляб, с който Той храни вече подареният от Него живот. Той пита, искаш ли да живееш истински? Въпросът е, как да кажа, действително допира до определението на Елън Уайт за люспата, за ципата на лука. Толкова финна разликата. Разликата е между себеотрицание или отхвърляне на аза. Себеотрицателна служба. Матросов отива с гърдите си и закрива амбразурата на картечницата. Герой на Съветския съюз. Безумна жертва, излишна. Той го е направил с презумпцията, че умира за другаря Сталин, за слънцето на света. Безумна жертва. Обаче Бог не иска такава жертва. Себеотрицание означава да надмогна себе си и да извърша нещо много по-силно и по-неочаквано и ненадейно от това, което съм приучен, и това, което съм индоктриниран от църквата, или това, което съм видял като традиция в църквата, или това, което историческия опит на моят народ, на моята нация, на общността, в която живея, ми диктуват. Саможертвата на Ботев и на Левски е себеотрицание. Исус обаче те вика с втория хляб, с въпроса на вярата, не да бъдеш себеотрицателен, а да се отречеш от аза. Кое е по-голямо, кажете ми? Себеотрицанието ли? Или отричането от аза? Точно това ни вика Той. Не да ни направи герои на този свят, а да ни запише в книгата на живота, където трябва да се случи преди това трансплантацията. Всички проблеми на човешкия род са от първо лице единствено число. Започват от мене. И този мъничък злобен аз е толкова жесток владетел. А Исус е великият аз съм. И когато Тим Лахей имаше едно много хубаво илюстриране на този проблем. Престолът на моя живот и на него седи Негово величество, малкото аз, моето аз. А Исус, великият аз съм, е сложен отдолу, под стола. С втория хляб Той ти казва, не се храни с традициите на света, които ще издигнат в апотеоз и като нещо сюблимно и велико себежертвата за някаква кауза, себеотрицанието ти. Аз искам много повече от това. Искам да се отречеш от себе си. Тогава ще имаш истински живот. Това обещава Исус. Искаш ли да имаш изобилен живот? Аз дойдох, за да имат живот и да го имат, да живеят изобилно. Този живот, изобилният живот, не е теологична фразеология или постулат. Помните ли онези от вас, които наскоро са чели Великата борба, моравците, с какво са направили впечатление на Джон Уесли? Джон Уесли отива в Щатите, за да проповядва оправдание чрез вяра.
но моравците го учат с поведението си. Какво значи оправдан чрез вяра човек? Всички, които ги нагорбяват, всички незгоди по това дълго пътешествие през океана, те посрещат с едно завидно спокойствие. Джон Уесли отива в Щатите и започва в младата държава Съединени щати и започва да проповядва. Тя още дори не е оформена по негово време. Проповядва им оправдание чрез вяра. И квакерите го попитали: благодарим ти, Джон. Всичко разбираш. По-добре от нас владееш Библията. Джон, имаме един въпрос. Познаваш ли Исус? И той пак започнал да им говори. Апостол Павел, Мартин Лутер, великите реформатори смятат така и така. Добре, Джон, но познаваш ли Исус? И той се разплакал. Защото не го познава. Защото не е ял втория хляб, хлябът на вярата. Въпреки че е имал чудно възпитание. И това отиване там го пречупва, след което той ще може да проповядва пред десетки хиляди и да бъде светилото Господно на една умираща християнска държава. Не викторианска, Англия на Джордж Пети. Познаваш ли Исус? Срещал ли си се с Него? Питал ли те Той, познаваш ли ме? Искаш ли да живееш изобилния живот, който ти подарявам? Но без твое съгласие няма да стане. Разликата, братя и сестри, между себеотрицание и отричане от аза е равна на изобилен живот. Или казано по-просто, искаш ли да съществуваш или да живееш? Много от църквите ни са на апаратно дишане. Те съществуват. Но Исус идва и пита: искате ли да живеете? Искате ли да изпратя великият лекар, Святия Дух, и да вдъхне живот и да ви направи живи души? За третия хляб четем в Йоан 6 глава от 47 до 50 стих. Нека да го прочетем заедно. Йоан 6 глава 47 до 50 стих. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот и утолена жажда. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манната в пустинята и все пак измряха. Той е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Кой е този трети хляб? Първият хляб е раждането ти за този живот. Вторият хляб е раждането ти за вярата. Ти ставаш близък с Исус. Ти получаваш допълнително измеренията, и да се каже, на този живот. То се нарича християнско битие, християнски опит. А третия хляб, какво е той? Ти не можеш да живееш този живот, ако не ти е дадена силата отгоре. Не можеш. И третият хляб е всъщност силата на Духа, който ще прочетем. Апостол Павел има изключително точна дефиниция за това какво представлява Святия Дух в твоя и моя живот. Намерете заедно с мен второто послание към Коринтяните, глава 4. Вече някои от вас се досещат кои са тези стихове. Второ послание към Коринтяните, глава 4. Ще прочетем за пръстените съдове, които сме, и какво е дал Бог. 6 и 7 стих. Понеже Бог, който е казал на светлината да изгрее из тъмнината, Той е, който е огрял в сърцата ни, за да се просвети света с познаването на Божията слава в лицето Исус Христово. А ние имаме това съкровище. Кое е това съкровище? Той, Исус Христос. А ние имаме това съкровище в пръстни съдове, за да се види, че превъзходната сила е от Бога, а не е от нас. И третия хляб е тази превъзходна сила, която ти е дадена в биологичния, физиологичния ти живот. Но преди всичко, тя е силата в този живот да живееш небесния живот още тук. Брат Свилене, колко хубаво говориш. Де да можеше да стане така? Ще стане, братя и сестри. Аз го вярвам. Бог е обещал.
Убеден съм в това. Само се моля Господу да не би да съм от тези, които ще останат навън. Да се смили Бог. Апостол Павел така казва в едно от посланията си. По милост Божия останах верен. Не с големите си знания, с прочутите си прояви на себежертва и на какви ли не още други изумяващи християнския свят и днес дела, а по милост Божия останах верен. Помилуй, Господи, да ти останем верни. И тъй третият хляб е хлябът на Светия Дух. Силата на Святия Дух. Възниква въпроса, логично е, как да се изпълним с Духа? Аз не знам точната формула, но мога да ви кажа едно логическо наблюдение. Ако искам да си налея прясна вода в дамаджанката, отишъл съм на извор и в нея е останало някаква водица. Най-добрият случай ще разтърся шишенцето и ще изплакна и ще изхвърля. И след това ще напълня догоре тази дамаджанка или това шише. По същия начин е и с нас. Даже английската поговорка казва, този, който е опразнен от аза, е готов да бъде изпълнен с Духа. По същия начин е и с църквата, и с мен, и с живота на всеки от нас. Искам ли да се изпълня с Духа? Трябва да опразня себе си преди това от всичко друго, което няма общо с него. Изглежда просто като обяснение, но целият християнски живот е именно това изпразване на старото и пълнене с новото съдържание. С този трети хляб Исус и Неговия Свят Дух хранят във всеки от нас порива към едно ново битие. Към истинското битие, с което живяха нашите баща и майка в Едемската градина. И този порив, колкото и да ви е странно, ще го илюстрирам с една опитност от казармата си. Аз не бях жертва за вярата, както мои братя от моето поколение са страдали и са претърпяли гонения. Не бях. Мога да кажа, че бях средностатистически войник. Веднъж ни наказаха, защото бяхме любимци на старшината ни. Бяхме 5 човека от английски гимназии и един от националната математическа. И той казаше, гълъбчета, аз ще ви кажа, дераците зимуват. Учени сте ми ли? Сега ще видите моята наука. И имахме специален полигон, в който имаше хубава тиня и той само нас ни прекарваше през нея пълзешком напред, след това атом отляво, атом отдясно, нисколетящи самолети, те, които са служили в пехотата, знаят какво е. Тоест, да те оваля хубаво, като кашкавалче в галета, да те оваля в кълчица и после само очите ти блестят. Целия си като малак в тиня. Гълъбчета, харесва ли ви моята наука? Английски гимназии, ще видите вие. Просто този човек ни мразеше не за нещо друго, не защото се различавахме. И ние бяхме с кафяви полумаймунски униформи, остригани, приличахме на затворници. Той не можеше да понася факта, че ние имахме някакво образование, което го дразнеше, което не беше в неговата черепна кутия. И като такива, ние му бяхме любимците. И си го знаехме. Вкараха ни веднъж в ареста, защото лошо изпълнихме лазенето в кълта. Заедно с нас беше и полковия художник Радослав. Той от някъде си беше намерил струшен магнитофон и слушаше Let It Be. Ужас! В Българската народна армия, защитника на комунизма и принципите, да слушаш Let It Be. 5 денонощен арест, барабар с всичките учени, други гълъбчета. Бяхме всичките там. Обстановката в ареста беше приказно опростена. Една карусерия, сложена на 4 тухли, представляваше единствения мебел, в който всички лягахме като сардели, без колани, без връзки, да не би да се обесим от красивия живот, който ни очакваше там. И сутрин ставахме рано, закусвахме каквото останеше от целия полк и с кирките
отивахме в най-мръсните места на казармата, за да извършим работата, която е заповядана. Когато се връщахме, всеки от нас намери по едно парченце вар и започна да си рисува мечтите. Не съм бил духовен човек, признавам си го, нарисувах си печена кокошка. Гладен бях. И си я нарисувах с чиника, и тъй, с контурите и даже така как издига леко пара. Печена кокошка ми се ядеше. Един си нарисува електрическа китара, няма да се спирам на подробности. Ще ви кажа само, че художника Радослав рисуваше отворени врати. И целият арест се превърна в един тапет от тебешир с нарисувани отворени врати. Заставаше нощем, когато караулът беше към 12 часа. Ние всички вече дълбоко спяхме, освен ако някой не те сръга и тогава се събуждаш. В този момент видях Радослав застанал на решетките и викаше: няма да ме пречупите. Докато имам тебешир, ще рисувам врати. Няма да ме пречупите. Той си спечели още 5 денонощи с това нещо. Издадоха го на ЗКПЧ-то на полка, но той рисуваше врати и аз се засрамих, защото рисувах печена кокошка, а неговата мечта беше свободата. Как казва Дон Кихот, свободата, Санчо, е велико нещо. Тя е самия Бог. Така че Исус ще ти даде такъв порив, с който да казваш на притеснителя си, на всички обстоятелства в живота си: няма да спра да рисувам вратата към небето. Няма да ме пречупите. Това е истинския живот. И зато Исус казва: в моя град няма да влезат, и казва кои. И една от категориите е страхливите. Те, които рисуват кокошки, вместо да рисуват отворени врати. Четвъртият хляб. Йоан 6 глава, 51 и 56 стих. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако еде някой от този хляб, ще живее до века. Да, и хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Стих 56. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мене и аз в него. Четвъртият хляб е хлябът на пребъдването в Христа. Да пребъдваш означава да оставаш постоянно свързан с обекта на връзката, с която ти живееш. И той ще повтори това в великите глави 14, 15 и 16, и особено 15. Аз съм истинската лоза. Пребъдвайте в мене, както аз пребъдвам в Отца. Хлябът на пребъдването е символизиран и в Господната вечеря. Нейните принципи са такива, че без Господната вечеря, т.е. принципите и символите на спасението, ние просто ще съществуваме. Господната вечеря е нещо повече от умиването на нозе, от един възторг на душата, от това, че ти си умит от греховете си, от това, че си получил още един шанс, още една възможност да живееш Христовия живот. Господната вечеря е нещо повече от това. Тя е възпоменание за Исус Христос, докато дойде Той, но тя е възпоменание и за първата Господна вечеря, която се състоя пред вратите на рая. Помните ли каква е била първата Господна вечеря? Адам и Ева, облечени вече, не носещи дрехата на Божията светлина, облечени, и жертвеното животно, убито заради тях. Това беше първата Господна вечеря. Тогава разбраха какво са направили. Господната вечеря се дава не само за възпоменание на бъдещето, а и възпоменание на това, което сме били и което Исус не иска повече да бъдем. Четвъртия хляб е пребъдването. Между другото, Исус прави най-великия си обрек на Господната вечеря. Помните ли го какъв е?
Защото истина ви казвам, от сега нататък няма вече да пия от плода на лозата, докато не го пия нов в царството на отца си. Този обрек е обрек на назирейство, че той повече няма да се допира до нищо нечисто, до никакъв грях. Нали? Разбирате го? И чак тогава, когато ни покани в небесния Иерусалим и на дългата сребърна маса е положено всичко, което райските плодове предлагат за храна на спасените праведни, той ще се препаши и ще ни поднесе новия плод на лозата. Ето, този обрек на назирейството е пряко свързан и с неговото първосвещенство. Заради нас той няма да се докосне до един от великите символи на неговия спасен народ – лозата Израилева. Последният хляб. Нека да прочетем в 58 и 63 стих на същата 6 глава на Йоан. Той е хлябът, който слезе от небето, и онзи, който се храни с този хляб, ще живее до века, а не както бащите ви ядоха и измряха. Какво ядоха бащите, въпреки че той им даваше сили и въпреки това измряха? Помните ли? Манната. А помните ли, има ли такава награда на една от църквите, в която той ще им даде от скритата манна? Спомните ли си? Посланието към 7-те църкви. Ще му дам еди какво си, но ще му дам и от скритата манна. Да, ще му дам от скритата манна. Този събирателен образ на Христовата награда на спасението ние виждаме петия хляб. Петия хляб е обещанието за небесната, истинската манна, която няма да свърши и която, ядейки я, няма да умрем от нея. Само една минута още. Какво значи манна? В еврейския текст на Стария Завет, когато израелтяните събират малките бели люспички на небесния хляб, те казват на еврейски мену, което означава хляб. Днес от семитските езици през арабския във всички западноевропейски езици е влязла думата меню. Разбирате ли откъде идва думата меню? Не просто сбор от ястия или разпис на това как те ще се поднесат. Това е древния въпрос на евреите. Мену? Хляб ли? Манна? Що е това? Какво е това? За сега това е тайна, но петия хляб е обещан от Бога, че ще го ядем заедно с Него. Ще му дам и от скритата манна. Той я пази за нас. Благодаря ви, че обичате този хляб. И нека с Божията помощ църквата да премине на такава диета, на тези 5 хляба, които днеска Исус сподели с нас. Бъдете благословени. Амин.